Здравейте! Идва ред на още един интересен матч от родната първа лига. И както винаги, ред и на моята прогноза, свързана с българското първенство. Лудогорец приема Черно море на стадиона в Разград, а коефициентите за твърда единица са твърде ниски и за това не ви препоръчвам да ги играете. Не се съмнявам, че Лудогорец ще постигне победа с оглед на това, че преследва върха, на който са ЦСКА и Левски с по 22 точки. Разградчани изостават от първото място само на 2 пункта, но с оглед дербито, което предстои между сини и червени, твърде възможно е да има разместване около първото място. Така че първото ми предложение е Лудогорец първи да реализира гол през първото полувреме. Коефициентът на родния букмейкер FBET не е лош, дори става за игра на сингъл, а защо не да го комбинирате и с някакви други залози. Смятам, че домакините ще започнат много по-нахъсано матча, ще се опитат да си решат нещата още през първото полувреме, затова съм почти убеден на 100%, че ще реализират първи гол още през първата част. Второто ми предложение е, че разградчани ще реализират гол и в двете полувремена. Смятам, че класата на футболистите на Павло Туори е достатъчно висока, за да го направят и този залог да излезе печеливш. Клаудио Кешеро, Шверчок, новите попълнения, както и останалите от старите звезди, са в добра форма. Показаха го с обрата срещу Ботев Пловдив с 3-2, така че очаквам добър матч от тяхна страна. А и не забравяйте, че Лудогорец преследва ЦСКА и Левски. Така че каква по-друга амбиция и желание да си опекат работата срещу един добър отбор на Черно море в Разград. Имайте предвид, че Лудогорец ще гостува другата седмица на Цюрих в матч от Лига Европа, но преди това трябва да се справи с Черно море. Едва ли Павло Туори ще даде почивка на част от футболистите, така че разградчани ще излязат с всичко, с което разполагат и смятам, че победата им е в кърпа вързана. Но пък аз ви предложих вече два вида залози, които да играете. Те са именно Лудогорец първи да отбележи през първото полувреме и Лудогорец да отбележи и през двете полувремена. Черно море пристига в Разград в не толкова добра форма. Моряците инкасираха две поредни поражения, което ги срина под средата на класирането. За тях може да отбележим единствено вездесъщият Георги Илиев, който продължава да носи тима на гърба си. Както Георги Божилов, Жоржиньо имат някакви аргументи за добро представяне, но смятам, че не и в този матч гостуване тежко в Разград, което смятам, че ще загубят. Така че това е от този матч. Пожелавам ви успех, продължавайте да следите нашите прогнози. Ще се видим много скоро. Довиждане!